Днес съм изключително щастлива да ви представя моя вече завършен проект в Централ парк, намиращ се в град Бургас. За всички, които ме следят, знаят, че аз инвестирах в имот и целта на тази инвестиция е да го отдавам за нощувки. Апартаментът ми беше предаден на тапа от строителя и трябваше да го завърша до ключ и да го оборудвам. Относно обзавеждането и завършването на апартамента, всичко е по моя идея. Не съм ползвала дизайнер. Исках да създам една приятна обстановка и уютна атмосфера, до която всеки един човек ще се докосне в престоя си в този апартамент. Искам също от вас да оставите коментари какво мислите относно дизайна, който съм избрала. Ще ми бъде интересно. А за хората, на които им предстои ремонт, може също да ми пишете в коментарите или на лични съобщения. Ще се радвам да бъда полезна и да ви насоча, ако сте от Бургаска област, какви фирми съм ползвала и към кои майстори съм се обърнала. Стартираме от 1 март в платформите Booking, Airbnb и личния сайт на фирмата, към която съм се обърнала, Stay Management. Ще оставя линк долу в коментарите и може да направите вашата резервация. Това е от мен, скъпи приятели. Дерзайте, бъдете смели и креативни. Ако искате да промените живота си и интуицията ви подсказва да направите нещо, няма значение дали трябва да инвестирате в имот или просто да промените нещо в живота си, го направете. До нови срещи! Чао!